Записваме ли? А, записваме, записваме. Добре дошли хора, аз съм Дидоди и 59-ти епизод на Happy Wheels. Днеска спокойно и добро интро. Почваме с нивото на Jelly Eagle. Дидо, всичко е описано в лева. Ако се затрудниш, виж реплей. Човека е направил реплей. Чай, че много силно звука, звука е много силен. Много силен звука, ще му заболят ушите. Добре, тук нагоре трябва да скоча. Ха, виждам. Тук има сигурно нещо като тайм път. Чай, че отим на тайния път. Охо, сигурно си има тайм път. Уоу! Когато се научите, бутни джета. Ехе, голям трикстър, бе. Голям трикстър, той момче. А, там нагоре трябва да отидем сега, така ли? Не, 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 не падай тук. Не падай тук, братле. Оу, точно така направи, чайте да спуснем FPS-а. Всички казвате, че... Защо е играе само 30 FPS горе? Защото... Самата игра върви на толкова FPS и аз нещо не мога да направя по този въпрос. Но... Съвсем играта мен се ми върви перфектно, така че... I don't care. От тук нагоре ли трябва да отида? Ще чакай, какво стана? А, от тук на така, виждам. Ама, тази тръба нещо... Не мога да подскачам на нея, мога. Аха, от тук на така, Чакай, чакай, брат. Чакай, брат. Аре, скочи нагоре. Аха, виждам. Ух, за малко главата се замине. Ох, за втори път за малко главата се замине. Чуват се отвънка, някакви хората завършват хора, ако чувате едно бибип, бибип и някакви музики, някакви хора да се радват. Датските обичаи са много странни, всички са в едни автобуси, такива отворени отгоре. Не автобуси, ами като... като камиони. И с едни моряшки шапки. И обикалят, се радват, че са завършили училище. Общо взето 12-то класници или май 11-ти класници са тук, не знам честно ви кажа. Искам на едното ниво, което изглежда доста, доста неприятно. Доста неприятно. Оху, не, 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 не. Добре бе, как да го скоча това нещо, ако го скоча по-напред, може би ще... Ух, сега пък как стана този скок? Понякога и то самото не знае как скача толкова много. Е сега тук момента, аре. Не. Не. Оу, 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 ес. Оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Фак ю ниво. Фак ю ниво, дай да видим реплея, брат. Да видим как печагата е минал реплея. Нека да му видим реплея. Забързай го, флинк, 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 флинк. Ще го направим по-бързо, фастър, фастър. Оп, оп, оп. Той е горе-долу като мен, откъса го е бутнал. Бутни джета, бутаме джета. Така, не, неговия такова падна май по-добре. Колко е дълго това нещо е? Чидъра, ясно. Добре, той е тук така като мен е направил. Той е тук на... Охо! Бая трудно ниво обаче. Аре бе, брат. Номер е, че той е много гадно поставено червеното и не знам как да го мина точно. 3 минути на едно ниво. Много добре. Ма ти май малко си, малко ти е трудно. Малко ти е трудно, тъй като гледам, май малко си пиян. Оп. Леко с главата. Оп, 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 оп. Оп. Сега накрая. Аз съм добър коментатор, между другото. Аре, и скочи го. И кой това ли ти е видеото, в смисъл? Това ли е реплея? Уау! Чувствам се бейтнат! Чувствам се бейтнат! Impossible, виксата! Вътрешно стена сега... Много хора ми казват, че не виждат сутинките, ама... Не мисля, че е проблем. Оооо, един крак! Нямам нужда от два крака, за да мина нивото. Опа, не, как го пуснах пак това е. А, тук е много странно, като скролвам надолу е. Easy game, mate! Здравей, Дилдо, това е моето ниво е лесно, кратко пожелавам ти успех, късмет и здраве. Това го нямаш. Здравей, Дилдо, ти харесва. Е, това много. Картата е правена от мен. Нали не може да се пише на кирилица, бе? Вижте, че човек е намерил... Оооо... Вижте, че човек е намерил начин да се пише на кирилица. О, изчезнаха те. Това ниво е яко, е, брат. Човек е намерил да се пише на кирилица. Това е... Това пада. Опа, добре. Разбрах. Разбрах, че пада. Вече ще го има предвид. Ай, скочи от тук, скочи от тук. Уау. Добре, защо изчезват? Не умрях.
Не мога да повярвам, че не умрях. Не разбирам защо те изчезват така, но... Уху! Нарочно ги е направил изчезващи, ако са затруднява на това дали ще изчезне и то? Едва ли ще изчезне? Сега. Това пада! Уу, цъкни! Цъкваме. Цъки. Цъкнах. Фейк дидо Тимо. Ой, аз съм най-добрият Тимо, е. Устички ти ли изчезват, е? Не. А, като го прескочим, изчезват най-вероятно. А, разбирам. Браво, рад. Петичка. Да, но че... Аз не мога да гласувам така, не че ма петичка иска да ти дам. Pogo Master! Дидо да видим дали си истински Pogo Master. Ми сега ще видим дали съм истински Pogo Master. О, с такива кръгли. Кво му би, бе? Кво му би, бе? Не разбрах какво му би. И тука някакви нови системи за изключване. Това ми харесва. Сега ще ги прескоча двете, защото съм добър! Казах ви, ще ги прескоча двете. Медиум 350. Мога да се държи някакси странно ръцете. Ха хард? Няма хард март тука, е. Дедяка ги скача всички тия, това ще е хард март. Ка, клик ми. Що да те кликваме? Аз искам да го мина. Искам да го мина без... Ух, какво се ударих ти там, е? Абе, в какво се удряме, брат? Какви са тия невидими работи, е? Защо славаш невидими такива неща да умирам? И да се стряскам всичкото отгоре. Не те разбирам понякога. С какво съм заслужил това да бъда убит от нещо невидимо? Нивото ти е яко. Защо славаш невидими такива да ма наказват? Опа, и това го прескочих. И сега... Опа! Оф, как си тия невидимите удници, ай клик ми. А, това деца обих, нали? Но аз няма да го ползвам това, искам да го мина без да го ползвам това, защото съм достатъчно добър Pogo Master. Може би няма да стане номера. Така че продължаваме напред. Така, после тръбите в Марио виждам. Виждам тръбите в Мариото. С такла, така че трябва да съм внимателен. Упс. Казах, че трябва да съм внимателен и не бях. Тук се още мога да го скоча назад, това мисля. Евентуално. Трябва да сме внимателни. Защото фел, нали? Опа, не щупих нито едно стъкло. Добре. Е, това тук ме притеснява сега назад. Хо-хо, много добър. Помислих, че няма да се получи. Но този път се получи. Оп. Бе, как не ги щупих, бе? Есе! О, тук ще е едно озор. Не. Само не е главата, е. Освободи се, бе. Ей, къде паднах додолу, братле? О, жаш го скоча. Ес! Не. Защо трябва толкова трудно? Упс. Мистейк. Но яко ниво, но малко го фелнах. Малко го фелнах нивото, иначе 6 точки за нивото. Troll Quest, това е Troll Quest в Happy Wheels, инвалиди доди. Troll Quest е на Happy Wheels, само some objectives can activate another. To activate them, you have to click. Е. То се трябваше да умираме. Оле. Значи като натисна Рома умирам, така ли? Окей. Като натисна Рома умирам. Може би трябва да натисна във въздуха ножа. Натискам Рома. И трябва да се измъкна най-вероятно. Натискам Рома. А, тук имаш май нещо, обувките му натисна. Аха. Чакай. Тиквата му натисна. Ето винаги пада това, е. Дали тиквата ще натисна, дали не. Винаги умираме. Ко става тук? Има ли реплее? Има реплее. Е, минато на всичкото отгоре, 19 секунди. Тук е имало нещо скрито. Умирай, гаден GB. GB, гадния GB. Следващото ниво. Ще изиграем до 25-ти нивата, оставащи Дидо, Бобил и Илиански. Дидо, да знаеш, това е Pogo Jump за теб. Той е дълъг и е странен, но ти си Pogo Master-а и ще го минеш.
Окей. Горе-долу. Защо така? Стреля фейк дидо, галка. Малка. Топо ми е хора, жегата е голяма. Ще тук как ще го скоча това? Възможно е да знаеш. Знам, че е възможно, бе. Бейби дидо, бейби дидо. Оа! Възможно е от първия път, дядо ди. Давай. До кога ще се обиждаме, приятел? От първия път скачам с котиците, дете си мислиш, че ме затруднят. Е, това е да си погумир. Почти дидо. Гасеница става, виждам там. Ох, това тук ще е зор. Това изглежда доста по-голямо от другите. Определено. Аре, ау! Защо трябваше да умирам? Защо трябваше да умирам? Това не е честно никак и нивото е много дълго. Но ще му дадем още един опит. Защото искам да го мина. Ето тук скачаме галката, после прескачаме. После прескачаме, възможно е да го знаеш. Уху, това беше някакси като от трамплин, че скачам. Ари де. Их, колко съм близо. Окей, бейби дидо и после тук проблемния скок. Възможно е. А не, то проблемен с колко скочи, га. Е, направо го прилетях това. Следващия е проблемния скок. Толкова с това ниво. Главата ми беше порязана. Как си от Мартин Петров? Как съм? Добре съм ти. Как си, брат? А, ти си добре. Къде, ко става тука? На къде отиваме? А, ние падаме надолу. А, нивото е бъгало. Ясно. Яко ниво. И се го играех аз с човека. What? What the hell? Как го е? Как си го минал, е? Как го е, брат? Как го е? Абе, аз да не съм някой глупи, е. Айде, айде. Айде, и аз мога да ги минавам по този начин, какво си мислите ви? И аз съм добър играч. Дидо ди, добре играч. Пепо и скутер. Дидака маняка най-добрия продължава според на Happy Wheels ми. Продължавам, какво правя? Ето, ще играем с Погумин. Няма да играя с Погумин, ще играем с дялото с двигателя. Момент, трябва да му дадем повече раз. Добре, че избрах да играя. Наобратно е, наобратно е, брат. Сега за... Не, не иска да те пусна. Това е ниво, яко. Айде, джет. Не! Ей! Тъй къс стани. Се теста. Чакай! Дев ма... Не! Айде, бе, братленце, бе. Сега. Дай му, дай му, дай му! Къв стъпка, бе! Чин чарактер! Let's go! Let's go! Ааа, yes, е! Зами си, е, малчуган, гаден! Толкова лесно е. Това ме заболява в ушите. The hole. Дидо, това е четвърти лев, да едно ти хареса. Оу, е, беби, едно ми хареса. Въпрос едно. Как се казвам? Мартин, мисля. Сега да кажеш Мартин, бе. Мартин ли се казваш? Напани ме, брат. Ари, бе. Ааа, много добър. Познай го. На колко години съм? На 16 години си, братле. Много добър, бе. Откъде съм? От Пазарджик си? Не! Ето, познах. Интересно ли е? Не е интересно. Не беше интересно, ниво, защото не знам нищо за тебе. Научках се всички ти отговори. Така, дидо. Dark Raven. Дали е лесно или трудно ще решиш ти? Ще играем с бабичката. Давай, бабо. Давай, бабо. Мисля, че нещо идва зад мене. Не съм много сигурен.
Само знам, че имам най-яката количка. Мик-мик. Мик-мик. Дай му. Не. Много съм добър с бабата с количката. Лесно беше нивото. 3 нива до края на епизода. Дидо 3 в 1. Ахой, дедак, 3 в 1 лева ми те очаква. Ако си ги харесал, лева 5, 5 рейд. Делих 1 час и 30 минути. Я го направя, брат. 1 час и 30 минути. И не си записал. Това. Сложих доста труд, за да направя. Много харесаш. Добре, брат. Сигурно ще го харесам. Още от сега виждам пикселарта, че е божествен. Забрал си черепа, обаче няма значение. И така ми харесва. Ботлерун. Ботлерун. Вау, умрях. Един фейл за сега. Ще бъдем фейловете на това ниво. Изглежда нивото са потрудили за него, така че... Така... Ей! Кой беше това лут? Why you do this? Why you do this? А, тук имам скокче. Окей. Окей. Има ли още скокчета? Така, quiz. Quiz time, брат. Така, жив съм, нямаме една ръка. На кой ме потрябва една ръка? На мен не ми трябва една ръка. На вас, ако ви трябва една ръка, quiz time. Трета част. Кога дедо е започнал университет? 2015-та... Това за магистър ли имаш ти предвид или за бакалавър? 2014-та... Аха, 2015-та е обаче. Как помни? Как знаеш, че от 1 септември е? Е... Не се чупи, брат. О, чупи го! Чупи го, чупи го, чупи го! О, няма ръце вече, на кой съм потрали ръце. Кога е създаден канала на Дидо Ди? Не, 2003-та, 2003-та е нямал YouTube, приятел. 2006-та. Скоро стана 10 години канала ми. Обаче снимам само 2. Още няма 2 години от когато снимам. Тъй, че... Тъй, че имам канала 10 години. Не означава, че съм снимал толкова добре. Е, чупи се! Ей, чупихме го. Чупих галното ниво. Така, остава 2 до края на епизода. Мобстър БГ Болтроуд. Това е 4 лева за теб. Качвай повече клипове на Майнкрафта. Пак тази, що му казваш, добре, брат, ама няма да го направя, брат. Когато ми се играе тогава. От първия опит. Като пуснем моднатия Майнкрафт сервер, ще играе доста здраве. Дидо, играе това ниво с Пого Мастерорина. Impossible ниво, ясно. Вау. Как да го отследя това тук? Добре, сродно, как да го отследя това? То? Смисъл, това не сме е next level. А, отслях. Next level бъгнато ниво. Има реплей, което не са минати, но да, ви реплей. Вау, супер реплея. Аз сърчецето ще е паднал. Аз бях Диди, ако ви е харесал това видео, стручете лайк бутон на следващия път. Ахой, бай, thank you, Winky, Дипси, ля-ля, по. Едно време, като бях малко, гледах Телетъбис. Всеки ден научавате нещо ново за мен. Бай!